И обичам да играя в футбол. Бонжур, бонжур, камон става! Здравейте, аз съм Иван на 9 години. Обичам да играя пиеси. Здравейте, аз съм Кристиан, на 8 години съм и аз обичам да играя пиеси. Аз съм Ема на 7 години и обичам да си играя с братовчедите. Това е една малка част от нашите малки таланти. Другите още не са се върнали от чужбина, от село, от море, където свари. И когато групата се събере, купона е страшен. Благодаря на всички, че ни гледахте. Благодаря и аз много. Това беше Детско арт студио Малки таланти окей и господин Олег Ковачев, който всички познаваме. Аз приканвам тези, които желаят повече информация за